Над 800 саморъчно направени декоративни шрифта с българската азбука влизат в колекцията на 24-годишния Николай Божинов от Видин. Ден преди да празнува имения си ден, Ники, който е наш редовен зрител и добър приятел, ни покани от тях, за да ни разкаже повече за себе си и своето дарование. Ники, както го наричат близките му, страда по рождение от лека форма на имбецилност. Завършила образованието си в помощното училище Петър Берон. В момента получава социална пенсия заради заболяването си. Още през последните години в училище той открива у себе си неочакван талант. Започва да измисля, импровизира, скицира и рисува различни шрифтове на азбуката ни. Обяснява, че те са строго тематични, често имат контекст, който лесно се забелязва. Понякога дори измисля символични азбуки и ги посвещава на близък човек. Най-много се гордее с шрифта Европа. В момента сме в Европа и по този случай създадох този шрифт и той се приема много добре от феновете. Имат много фенове тия шрифтове. Един шрифт от Европа, най-интересния, е този Никола Петров Европа. Този шрифт е уникален по изработка и не всякъде може да се види. Шрифтовете на Ники не са взаимствани от други графични произведения. За сметка на това обаче се вдъхновява от света на технологиите и космоса. Част от имената на най-добрите му шрифтове са Центъркрафт, галерия Шахмат. Осенили го вдъхновението, изготвя една азбука за около час. Досега той е събирал към 40 тетрадки с шрифтове и всичките се различават помежду си. Семейството му, майката Павлина и бащата Иван го подкрепят напълно. Какви емоции влага Ники в работата си? Любов, сещам се за такива работи, където друг няма да се сети и затова става толкова уникални. Просто нямам думи за как да изразим това удоволствие и се вдъхновявам всеки път. И това мене ме радва, както знаете, че имам изработени работи и на телевизията, най-новата емблема на телевизия Видин. Ники вярва, че Свети Николай Чудотворец, който празнуваме в неделя, е и негов закрилник. Покровител на рибарите, на банкерите и че носи късмет на всеки. И аз се считам един от тях. Късмет и от нас, а на Никулден весел празник!